Малко след един извънредна емисия посвети у нас. Включваме се отново от центъра на София, където започва брифинг на СДВР. Здравейте. Не мога да кажа добър вечер, тъй като тя не е добра. Това, което се случи днес в София, беше дълъг маратон от масови безредици. От ранните сутрешни часове. В града бяха организирани протестни действия, на които дойдоха хора по своето убеждение и се опитаха да изявят своето свободно мнение и своя протест. За съжаление, дойдоха и много хора, чиято единствена цел беше да провокира напрежение, сбивания, нахлувания в сградите на институциите и атаката на цялото това нещо бяха полицейските служители. Бяхме подложени на изпитание да изтърпим около нас да падат ранени полицаи. Ранените полицаи днес не мога да ги изброя колко много са. Има хора с порезни рани от нас, обгазени, с наранени очи, с изгаряния по лицето. Бяха опитани, беше направен опит да бъде запалено сено, с което ни замераха. Над 100 бомби. Много пиротехнически изделия, ако всички са обективни и е отразено обективно, нямам представа, това цялото нещо се е видяло. Тактиката на полицията тази вечер, понеже виждаме, че всички разбират от полицейска тактика напоследък, тактиката в целия ден и въобще във всичките тия протестни действия беше насочена изцяло към щадене на живота и здравето на протестиращите с риск за живота и здравето на полицаите. Но полицаите са извадка от българското общество. Каквито сте журналистите, каквито са политиците, каквито са протестиращите, такива са и полицаите. А именно, българи, хора с майки, бащи, хора с деца и съпруги и съпрузи. Тактиката ни през цялото това време, виждате, е първи кордон на полицията с жилетки антиконфликт. Приоритетно с жени, хора без защитно облекло. Независимо от това, започнаха атаки още от сутринта. Информирани сте, имахме брифинг за сутрешните мероприятия. Само сутринта имаме над 100 пострадали колеги. Ние не се оплакваме от това нещо. Това е нашата работа и нашия дълг. Огромната част от колегите и колежките не търсят и медицинска помощ. Оправят се сами отзад и вземат отново своето място в строя. Само сутринта, преди да започне вечерния протест, имаше 15 полицаи, които бяха обслужени в болнични заведения. Почти всички се върнаха с превързани ръце и крака, за да си изпълняват своя дълг тук. Със съжаление мога да кажа, че голяма част от мирно протестиращите се увлякоха по действията на агресивните групи, които бяха с поведение на хулигани. Имаше хулигански възгласи, типични действия, които ги виждаме по други места, не би трябвало да са по улиците. Хвърляне на много бомби, хвърляне на самоделни взривни устройства извън пиратките. Бомбите бяха изключително силни, не сме ги броили със сигурност над 100. Колко човека се задържава? Сутринта бяха задържани над около 35-6 човека. От вечерното мероприятие все още продължаваме дори с задържанията на лица, които са в нетрезво състояние под въздействието на всякакви вещества, оказват съпротива на различни места. Със сигурност са над 60. Има ли Когато не мога в момента да ви кажа, още се обобщава, динамичен е процеса. Когато има състояние на масова безредица, винаги пострадали има от двете страни. За втори път казвам, ние не се оплакваме. Но не е нормално нито политици, нито общественици да призовават към нарушаване на обществен ред и към атакуване на полицаите, които са тук, за да пазят демокрацията и работата на институциите.
Тактическите действия, отново повтарям, бяха изключително пасивни. Гледате и чужди медии, гледате ситуацията и в Европа, и в света. Не съм виждал по-щадяща полицейска тактика от тактиката днес. Отново казвам, с риск на всички ръководни полицейски служители, риска беше да пострадат наши служители и доста от тях пострадаха. И все пак, какъв е профила на хората, които стоят за тактиката тази вечер? Поздравявам тази част от хората, които бяха дошли на мирен протест и се разочароваха от бомбите, разочароваха се от това, че идват протестиращи с спрейове в раниците, задържахме няколко таки още на филтрочните пунктове, разочароваха се от чупенето, от ваденето на павета, които да се хвърлят по нас. Тази част от хората се отстрани. Друга част остана да гледа. Цялото това нещо и ние, виждайки, че има и нормално протестиращи хора, ни затруднява да отстраниме агресивните. Агресивните хора тази вечер бяха доста. Много ли бяха въоръжените? Видяхме нейски същитове, хрена на павета. Тук ви призовавам да снимате всичко, което се намира. Има чукове, има метални палки, метални пръти. С огромно съжаление констатирахме, че се вадят и от част от палатките на палатковия лагер, които ние преди това не сме закачали. Преди мероприятието. А потвърждава ли се тази информация, че палатките тук е имало бомбички? Имаме такава информация за забранени предмети, които е имало в палатките. Не мога да ви конкретизирам в момента. Има колеги, които тепърва гледат видеозаписи и анализират. Ако има такова нещо, ще се предприемат съответните мерки. Бяха самите бомби? Имаше няколко вида бомби. Едните бяха просто пиротехнически изделия, сигнални ракети, изстрелвани директно срещу нас, изключително опасно и за зрението, и за въобще за всички полицаи. Имаше пиротехнически изделия, бомби, които са големи пиратки, които бяха хвърляни. Те също са опасни, но най-опасното е самоделни взривни устройства. Едно такова беше хвърлено, беше чупен прозорец на полицейски микробус. И беше хвърлено вътре и се взриви вътре. Можете ли да кажете да са добре организирани тези действия, които ви бяхме? Определихте като са добре организирани. Използваха това, че има голям брой мирно протестиращи граждани, за да се вклинят в тях и да успеят да влечат макар и една пета и една десета от тях. Това е достатъчно. Опорочи се мирния протест и полицията беше поставена в състояние да търпи дълги часове, да раняват наши служители и да им се оказва медицинска помощ. Именно поради това в определен момент повече нямаше как да се задържи. Част от бомбите, част от стъклените бутилки, паветата и камъните бяха хвърляни от задните редици на протестиращите и удраха тези от първите редици. Попадаха и около вас, видели сте ги, където стояхте вие. Така че ние сме полиция и сме длъжни да осигуриме живота и здравето на всички. И има една граница, която беше премината, и то беше премината много днес. И границата беше премината от тези протестиращи, които използваха брутална и грозна агресия спрямо полицаите. Агресивните лица в протеста бяха няколко стотин, не мога да ви кажа. Виждате, беше тъмно, изчакаха тъмните часове, за да започнат атаките. Призовавахме по високоговорящи устройства, надявам сте да се записали, да се прекрати нарушението на обществен ред, мирно протестиращите да се разотидат, а агресивните лица също да се разпръснат. След като това предизвика само нова агресия, предприехме тактически полицейски действия по разцепване и изтласкване, като сме използвали вечерта единствено телата си, а като помощни средства каски и щитове. Съумяхме да задържим над 60 лица, най-агресивни. Множеството беше разделено на три групи, целенасочено от нас, така че да локализираме най-агресивните в едната група и да успеем да ги задържим. И с цел безопасността на всички останали граждани, изчитам, че задачата беше изпълнена успешно. Има пострадали, за съжаление, и от протестиращите, и от полицаите. Но когато се призовава за нарушаване на обществения ред, за бунтове и за ескалация на напрежението,
каквито и мерки да предприемеме и колкото и пасивна да ни е тактиката, за съжаление се стига до ранени хора, ранени българи и от двете страни. Не приемаме категорично опитите за противопоставяне на българския народ срещу българската полиция. И сме против това. Именно заради това рискуваме цял ден живота на полицейските служители и здравето им, за да запазим живота и здравето на протестиращите. Но в крайна сметка се наложиха действия, които ние реализирахме успешно. Кой според вас трябва да носи отговорност за това, което се случи тази вечер? Първо имаше организиран протест, заявен в Столична община и съгласуван по определения ред. Беше дадена възможността протеста да се проведе съгласно съгласувателното писмо на Столична община. Тук обаче от 50 дена се изявяват безброй организатори, но те са неформални, не поемат отговорност за действията си. За нас отговорни са всички, които призоваваха и през социални медии, и по микрофоните тук, и по официалните медии за ескалация на напрежението, и които не се умяват да проведат мирен протест, за какъвто се претендира, защото по цял ден слушаме, че протестът е мирен, и когато протестът наистина е мирен, няма действия от полицейските служители. Никакви. Когато протестът не е мирен, ние не само, че имаме право, а имаме задължение да възстановим обществения ред и ние го правим. Пак казвам, изчакваме достатъчно дълго, но когато се преминат определени граници и когато вече се застраши живота и здравето на хората, няма как да продължим да чакваме. А разпознахте ли представители на футболните агитки? Вие сте експерт по тази тема, затова ви питам. Има доста сред арестуваните, ще правим анализ. Има други наши структури, които се занимават с тази дейност. Ще видим кои са задържаните, гледаме видеозаписи, имаме достатъчно информация. Но това не е най-важното. Най-важното е, че когато се призовава за ескалация, хората, които протестират мирно, които не са дошли тук срещу заплащане или по заповед, а идват да се изразят свободното мнение, трябва да се разграничават от провокаторите, от агресивните протестиращи и по този начин да помагат за нормализиране на обстановката, тъй като нашата цел е да им осигурим правото на свободен протест, но не с цената на живот и здраве на някой, не с цената на нарушаване на законността, работата на институциите и на демокрацията. А кой стои зад провокаторите? Целта на сегашния брифинг е да ви разкажа за тази ситуация. Зад провокаторите е всяка медия, всяка партия и всеки гражданин в България в момента счита, че стоят различни хора. Обществото е силно поляризирано. Каквото и да се говори, всеки има своята истина. Призоваваме към разум от утре на там, но подобни действия няма да се търпят повече. За утре обявен ли е протест тук? Не, няма постъпило заявление за протест. Благодаря ви. Благодаря ви. Чухте каква е информацията към този час от полицията. Само сутринта пострадалите полицаи са били над 100. От полицията определиха тази вечершните действия като добре организирани хулигански прояви, по които са се увлекли част от протестиращите. За съжаление, от тези прояви има ранени както полицаи, така и протестиращи и журналисти. Това, което също казах от полицията, че при протестите тази вечер са били използвани бомбички, самоделни взривни устройства и всякакви предмети, бутилки, които биха могли сериозно да наранят хората тук на площада. Йоана, може ли само за финал да ни покажете с помощта на твой оператор какво се случва към този момент пред Народното събрание? Как изглежда сградата сега? Сега, веднага с оператора Асен Цветков ще ви покажем как изглежда сградата. Виждаме, има счупени стъкла по вратите, а по стълбите можете да видите изключително много счупени стъкла от бутилки, кенчета, пластмасови бутилки. Сега ще ви е любопитно да ви покажем със сигурност как изглежда палатковият лагер, който беше буквално е спотрошен. Виждате счупени пейки, счупени маси и столове. Нека сега обаче да отидем от към страната на полицаите,
за да ви покажем мястото, където до преди малко имаше задържани. Част от задържаните все още са тук. Ще помоля оператора да ги покаже. Виждате, тук в района все още има полиция, има и задържани. Има една линейка, на която преди може би половин час беше качен един пострадал, вероятно от протестиращите. Да, може би важно е да уточним, че лагера с палатки пред Народното събрание не беше разрушено от полицаите. Самите протестиращи го разрушиха и използваха част от тези палатки, за да хвърлят по полицаите. Йоана Миланова с обобщение от брифинга на СДВР. Вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов подкрепи действията на полицията през днешния ден във Facebook профила си. Той написа, че през целия днешен ден сме станали свидетели на организирани, преднамерени и с нищо непредизвикани атаки към полицията, а целта им била да се стигне до кръв и жертви. Каракачанов пише, че като българин и като вице-премиер по сигурността застава твърдо зад действията на българската полиция по отношение на мерките за узаптяване на провокаторите. Призвава българския премиер да застане зад действията на полицията и да разпореди необходимите законови мерки да възстанови реда в държавата. Призовава и българския президент, ако не като президент, то поне като български офицер, да защити полицията, която е подложена на безпрецедентен терор от страна на платени групи от хора, които нямат нищо общо с протестите на нормалните български граждани. И информация от спешна помощ сега за пострадалите тази вечер. Прегледани са 10 полицаи на терен с различна степен на наранявания от хвърлените бомбички и различни предмети. 59-годишен мъж е с мозъчно-черепна травма. Той е закаран в Пирогов. Друг мъж е закаран в ВМА със съмнение за комоцио. Подаден е сигнал за една припаднала жена, която обаче се е свестила на място. Сега към другата гледна точка на протеста. Милена Кирова и нея включваме с информация. Здравей, Милена! Здравейте и от мен. Аз продължавам да се намирам на кръстовището на улиците Леге, както и Съборна. Буквално преди минути и последния кордон от униформени се изтегли по посока Президентството, Министерския съвет и Народното събрание. А като тук на кръстовището, всъщност по земята си личи какво се случи малко може би преди около един час. Можете да видите стъкла от счупени бутилки, има лимони, картофи. Всичко това, с което протестиращите замеряха униформените. Всъщност тук на това кръстовище се случи и последният сблъсък между протестиращите и полицаите, като в един момент полицаите се подредиха в плътен кордон. След това обаче решиха да настъпят към протестиращите. Така една част от протестиращите тръгнаха към църквата Света Неделя. Преди малко там имаше няколко обърнати кофи, които вече са възстановени на своите места. Друга част от протестиращите, може би по-голямата, продължиха по улица Леге, а трета част от протестиращите тръгнаха в посока на Народния театър. В този момент отново беше използван сълзотворен газ. Протестиращите се разбягаха, униформените тръгнаха след тях и може би след около 10-15 минути се върнаха, като те бяха освирквани от останалата част от протестиращите, които се разпръснаха. Този начин приключи тук напрежението в центъра на София, след като полицията разпръсна протестиращите из малките улици на града. Сега ситуацията тук е спокойна. Това е, което мога да ви кажа. Това, което аз мога да допълня, преди около 2 часа самата ти беше обгазена, вече си добре. Протестът приключи, спокойна обстановката в София. Даже можем да ви покажем как изглежда в момента. Празния площад пред Българска народна банка, площад Независимост, там в триъгълника на властта, виждате, останали са единствено полицейските коли. Пълната картина от днешния ден може да намерите в сайта ни bntnews.bg, в мобилното ни приложение, както и на Facebook страницата на Посветил нас. Следващите новини са точно в 7, част от сутрешния блок на БНТ. Спокойна нощ ви желая!